What? Где убегу, дурочка. What? Эй, тварь. Правого. This is my dream, don't know why you don't care. You see your face in a photo. You say you weren't there, you say I wasn't there. Откъщата те някакси много добре преликват точи ви. Дома са. Добре, Кен. О май гад, what минах и през това, добре, супер. Брас, пиле! You're so lucky, брат! You're so lucky! Не мога, просто не ми слага нещастната пирамида! Какво? Върнаме! Добре, върнаме! Паня за... Опа, манджа става. Аре, иди ти кът хората, иди път, бе, Симеоне! Май не готов, хънти го е!